Финансовото съотношение цена-продажби показва по колко долара плащат инвеститорите за всеки долар от продажбите на компанията. Друг начин, по който може да се интерпретира съотношението, е на колко долара пазарът оценява всеки долар от продажбите на компанията. Изчислява се, когато цената на акцията се раздели на продажбите на акция. Например, ако цената на акцията е $120, а продажбите на акция са $15, съотношението цена-продажби ще бъде 8. Това означава, че инвеститорите плащат по $8 за всеки долар от продажбите на компанията, или казано по друг начин, пазарът оценява на $8 всеки долар от продажбите на компанията. По-високите стойности на съотношението могат да показват потенциал за по-бързо увеличаване на приходите на компанията. Причината е, че когато инвеститорите очакват компанията да увеличи своите приходи по-бързо, започват да купуват акциите, което повишава тяхната цена и съотношението цена-продажби. Имайте предвид обаче, възможно е по-високите стойности на съотношението да показват, че акцията е надценена. По-ниските стойности на съотношението могат да показват очаквания за понижаване на приходите на компанията или по-малък потенциал за тяхното увеличаване. При тази ситуация, когато инвеститорите очакват понижаване или забавяне в ръста на приходите, започват да продават акциите, което понижава тяхната цена и съотношението цена-продажби. Възможно е обаче по-ниските стойности на съотношението да показват, че акцията е подценена. Съотношението цена-продажби често се използва от инвеститорите като алтернатива на цена-печалба, когато компанията е на загуба. При сравняване на съотношението цена-продажби с неговите стойности за предходните години с това на компании-конкуренти и медианата за индустрията, ще видите по-добре по какъв начин инвеститорите оценяват всеки долар от продажбите на компанията. Продажбите на акция показват каква част от приходите на компанията се падат на всяка акция. Приходите на компанията и броя на акциите в обращение можете да видите в отчета за приходи и разходи.